И здравейте, както казвам, вече има нов епизод. Но те още не са дошли, така че... Но другите още не са дошли у нас, така че... Като се върна, не знам защо не искат. Марко много обича да играе на Майнкрафт. И ако някой са... Може да влезе като хакер, може да го напише. Че сега не знам какво да говоря, ама в този епизод не знам много да говоря, ама сега аз съм болен, Валери 123 ме идва и ще не идва вече. Защото ми е много и без това. Защото може да не дойдат в нас. Така че... Вите може да дойде... Не знам. Да знам вече. Не знам. Има ли Wi-Fi? Има. И сега нещо може да влезне. И нещо ми влезна в сервера. Вижте, да. Значи Валери 123 е влезна. И излезна. Защото той много не обича, ама сега ще кажа тайната кой е. И Валери 123 дойде в нас. Той дойде в нас, нали? И супер. И значи ще от комляска, не му ми си яде. Силно. И съжалявам, защото и аз дъвча сега. Не ви пусна в някакво джул. Не му лъжи. Ох, ще му удари. И къде да си? Не съм пуснал зомбите. Къде отидох? Ето виждах си къщата. Ай, гледай как се вижда. Абе, това е моята къща. Значи сега като дойда в твоята, ще си намеря и моята. Аз така ги бях построил, нали, с висока стъпка. Моето е с бяло и тъмно. Ето инкимата, ти виждаш ли? Да. Ето. Сега, мама, имаше една прегръща в главните и как я настъпих. Не, кучето падна, защото едно нас да ни гледа. Да. И само ни полети на отпад. Да, забравих се за кучето. И така. Куче. Както виждате, кучето ни слушка. И така... Ние си играем, гледаме си. Да. Не сме да виковете, ама не сме намалили телевизора. Къде си зачунто? Да. Що не виждаш кучето? Да седна малко. Къде си? Седна. Я да вижте скина. Какъв е як? Седна. Какъв ми е скина? Я гледайте отзад, сега като се обърна. Вижте, опа, чакайте, изпуснахте. Ето ме, аз съм крипър. Не си. Всеки, то си личи. Аре ме тъп. Или... Максе, Ще дойде при мен. Ще дойде си при мен или ай. Добре, аз седнам. Трябва да видя дали съм седнал верно. Още малко назад. Още малко. Малко напред, готов си. И аз съм сега. Трябва да направиш една масичка. Да помня. Не масичка. Да помня. Да може да се хапваме. Много искаш. И реално намалите детки, защото ме да снат вече.
То така, манчето дядко. Това е някакъв Сус. Сус Христос. Това Сус Христос. Хора, признаваме си, ние сме деца, това може да се подразбира. А то пласовете се разбира, така че. Аз отидох в някаква джунгла. А то се става. Виждам. Не може да не спи. Аз не знам къде е къщата. И се разхождам. Ми ще си направя какво легло. Трето овце. Да. А виждам един стълб. И една бяла къща с тъмен покрив. Отива. Това твоята къща ли е? Да, ничи на там. Не, на там точно. Да, виждам моят стълб. Ние сме си ги направили, за да знаем къде е. Да, значи аз имам каменен чек. Да Добре. спиш, че си го взема. Аз не ти в къщата. Това е. Какво имаш? Много да работи. Стига бе, махай се. Много си гад. Аз трябва да видя дали имаш неща. Не съм за нищо. Абе ще видя сега. Имам и пилета. Ами аз имам. Колко са? Колко? Ето де, ти имаш две, аз му ти ги изядох. Ето виж, често ти имаш две, аз му ти ги изядох, аз имах две пилета. Ами махай се тога. Що си иди? Искам да си видя. Абе не може бе. Махай се. Втората ще имаш само едно леко. И какво? Мах се да слизам долу. Това са моите. Аре си се. Това са моите. Така че. Ами пък, тай вече. Не О, що твоя. ме удари, бе? Не твоя. А ти за... Ето, върнах ти. А да, с каменен меч. Добре, удари ме пак. Сега ще удар пак. Ти му удари с един път повече. Ето, стига си ме удра... А даже това ми взима. Да те убия ли? Едно ми взима по Ти три какво имаш, зайца. Ана, какво имаш? Стига си ме удава, стига. Аре бе, тапанар. Ами казах да не можеш. Къде казах къщата, да махам се. Махай се. Махам сега си пиля вкъщи. Лягаш ли? Не лягам. Ми изчакаш аз да това. Аре, гледай те, малките. Не му удари. Не мога. Тук. Не, тук сто. Да си ми взимал след тебе. Аре, легни, бе! Ама и ти само ставаш. Не ставам, аз не мога да споря, знам що. Това е от тебе. Това е от тебе. Купам. Ходи за чип. За какво пена да държа? Нормално, не трябва. Хора, да знаете, пък много трудно си направим къщата. Да си направим първо кирките винаги, нали? Но винаги първо да си правим оръжията. Първо кирките винаги ги правя. Аз първо ме човек, ми да отзъм. Но за сега аз съм ги спрял. Да, защото е малко трудничко. Да. Айде да се губиме. Аз съм си взел нещо, което няма да ми трябва. Спортивен. Аз съм почти мъртво. Летящо. Аз съм Какво някъде... ги знае как става? От хора обижат на долу. Не, да. Аз мога да си направя втора къща. Ако искам, ама не ми трябва втора къща. Ти имаш една заплати. Не, да. Аз мога, защото около мен има 1000 хора. Аз първо хора от дървета. Като ги щупаш и ги обработя и... вече стане дървен къща. Че? Сега. Извина, че спра да игра. Не. Извинете за прекъсването. Не се е махнал от църва. Не слушай. Не говоря това. Съм казвам, че си се... Ти внимаш на го. Мой къща. И с него. И с него. Не ми е. Не с него. Не слушай. Да. Извинявай. Аз съм бил в твоята къща. Да, не. Може ли да ме разпокачка? Не. Що ще взема само яйца? Абе не бе! Нищо добре, само яйцето и ще попитам да я взема.
взел. Ами, кой ще стане? Но не се е прижат кошка. И Раздена кошка си. не ще ги дам. Кишка. Какво искаш? Какво искаш? Защото искам да не ти дам. Кокошки. Да. Кога съм му тръгваш от гледам ми стана малко. Какво мислиш? Стив Бърко. Много. Да. Искам да махам от долу. Искам да я гледам. Остане. Няма не. Има. Довиждах хора. А той няма какво да вижда. Спа клипа. Защо? Защото няма да пуснем в YouTube. Ще може. Добре, айде да видим после. Айде да махнем. Набза. Да бе, аз имам 2 лева. И баща ти има. И няма да стане така. Но искаш. Сори, майка, върнал се на бас. И какво? Бас се прави винаги с злата. А как се правиш тако? М? Как се правиш? Взимаш пясък и го печеш. Ти защо умре? Не знам. Но аз не знам къде ме познам. То много сме телефон. Ти умре. Изписа ми. Кай, бат? Ай. Та има ли и други видове тако? М? Има ли и други видове с тако? Може да направиш. Има други видео, но някой да ги направя. Но съм тъп. Защо? Пуснах съм зъбите на лакса, сега го пуснах само на едно. Добре. Ай, да спанем на го, ай. Ти бъде се обсърва. Ми да. No problem. Сър. Гър. Гърбица. Аз ще приема. Май ще трябва да приключваш тук, защото после няма да мога да се пусне хубаво. Чакай само да си направя с тако. Но ще го спра. 13 минути. Добре. Виждане хора, аз съм Валерий 123. Поне той, аз при сега нас- ще трябва да направя нищо тако. И готово. Никой няма да иска да гледа как се прави. Всеки знае как се прави. Ама не такива. Друг вид такова. Всеки знае как се прави с такова. Аре, гъстимо. Няма да се качи. Виждане хора, аз съм Валерий 123. А това е Пади 123. И чао довиждане от от нас. нас.